добре, аз ще се изправя, за да може да обяснявам. Когато Бог е създал небето и земята, вие много добре знаете в Битие как той започна да се занимава с първия ден. Когато той започна да твори неща в първия ден, помните какво точно изпрати върху хаоса и бъркотията на земята. Той каза да бъде светлина. Така че на първия ден Бог е създал светлина. Сега да припомням, Петър беше казал следното. Но това да не бъде скрито от вас, възлюбени, че за Господа един ден е като 1000 години. Виждате ли тук на дъската? Един ден е като 1000 години. Когато Бог е казал да бъде светлина на първия ден, е бил денят, в който е живял Адам с Ева. Не случайно, когато Бог е казал на Адам, ако ядеш от това дърво, непременно ще умреш. Помните, от забранения плод. В момента, когато Бог му е казал, в деня ще умреш, той де-факто не е умрял на първия ден. Всъщност, умря духът му. Но реално, после умря на 930 години. Защото един ден на Господа са като 1000 години. Когато Бог му е казал, в деня ще умреш, де-факто говори, че той не е могъл да завърши своя ден от 1000 години. Ето защо е умрял на 930 години. Де-факто, когато врага ги излага, това, което умря от Адам, е първо духът му. Така че първия ден на Адам, когато Бог е казал да бъде светлина, е бил първия ден или първите 1000 години е бил периода, в който е живял Адам. Втория ден, ако влезете в Битие, първа глава, 6 и 8 стих, вие ще видите, че Бог се занимава с вода. И това е бил денят, в който е живял Ной. Като казвам денят, имам предвид периода на втория ден от следващите 1000 години. Е живял Ной. Това, което би трябвало да ви направи впечатление, чета стиха, и Бог каза да бъде твърд посред водите, която да раздели води от води. И Бог направи твърта и раздели водите, които бяха под твърта от водите, които бяха над твърта. И стана така, и Бог нарече твърта небе. И стана вечер, и стана утро, ден втори. Никъде не казва, и Бог видя, че това е добро. Защото той знае края още в началото. Той видя, че много хора ще умират в потопа. И затова в очите на Бога това не е добро, да умират много хора. На третия ден, ако искате, вие може да го видите в къщи, това е Битие 1 глава 9 до 13 стих. Вие ще видите там, че се казва, че Бог нарече сушата земя. Ето, аз съм записал земя. След това той казва да произрасти земята зелена трева, която да дава семе. Ето го семето. Което да ражда плод според вида си. Имаме и плод. И Бог каза да се съберат на едно място водите, които са под небето и да се яви сушата. И стана така. И Бог нарече сушата земя, събраните води нарече морето. Ето го и морето. Който говори буквално, съкръщавам нещата, на третия ден е живял Авраам, обаче в началото на третия ден, т.е. в началото на 3000 години, и след него, след като Авраам заминава след него, идва и живее Моисей. Мисля, че разликата между Авраам до Моисей са между 450 години. Защото, имайки море в Битие, 1 глава 9 до 13 стих, имаме плод, семе, земя. Какво според вас беше обещал Бог на Авраам?
ще ти дам земя, обещана земя. От твоето семе, Исак, плод, ще бъдеш дърво. Ще бъдеш дърво, който говори баща на много народи. Така че виждате ли как Господ е скрил неща? Имаме море. И Бог нарече събраните води морета, понеже Моисей е живял там, когато морето се отвори на две. Виждате ли какви скришни, уникални, божествени неща? Когато четете Библията по този начин, ще ви бъде не само интересна, няма да искате да спрете. Разбирате ли? Преповтарям се пак. На първия ден е живял Адам. В първите 930 години той умира. Между другото, връщам се назад. Колко години липсват на Адам, за да завърши 1000 години? 70. Това са годините, които той остави като наследство на човечеството на земята. Затова Моисей казва в Псалм 90:10, затова дните или годините на човека са между 70, където има сила 80. Като цяло, той остави 70 години. За съжаление на човечеството. Виждате ли, когато ключов лидер, защото Адам беше ключов лидер на човечеството, когато ключов лидер съгреши, оставя последствия върху хората след него. 70 години. Ной е живял, както ви казах, на втория ден, затова Господ се занимава с вода. На третия ден, вие виждате, Господ се занимава с земя, с плод, с семена, с море. И това показва, че на третия ден е живял Авраам и Моисей. На четвъртия ден се е родил Исус. Или с две думи, Исус е живял на четвъртия ден преди 2000 години като човешкия син. Малко да върна времето назад. Когато Авраам, казва се в словото, и на третия ден той повдигна глава и видя мястото. Но реално погледнато той не е видял просто място, а е видял Исус на кръста разпънат. Сега, до числото 3, кое е по-близко от другото число? Кое е? 4. Когато той се повдига и от числото 3 или от на третия ден той повдига глава, от третия ден той повдига глава и гледа в четвъртия ден Христос разпънат. Представяте ли си за какво става въпрос? С това Исус казва на фарисеите, вашия баща Авраам се зарада, че ще види моя ден. И го видя. А денят на Исус беше неговото разпъване. Вижте какви уникални неща. И аз вярвам, че Бог му го е показал като откровение. Защото ставаше въпрос същият момент, той трябваше да жертва сина си. Просто Бог му показваше всъщност кой ще замени неговия син. Схващате ли за какво става въпрос? Така че на четвъртия ден Исус се ражда като човешки син и де-факто Исус е дошъл и е живял в 4000-та година. Ние като казваме преди 2000 години Христос се роди или преди 2000 години горе-долу Христос възкръсна и умря, нали? Умря и възкръсна, е било 4000-та година или четвъртият ден. На петия ден Бог създава животните, като им дава живот. Сега връщам се малко в четвъртия ден. В четвъртия ден Господ се занимава с светила. Голямо светило, малко светило, говори за слънцето, за луната, за звездите. Вие много добре знаете, когато Исус е бил на земята преди 2000 години, той е казал, аз съм светлината. В Малахия се казва, че слънцето на правдата ще изгрее си целение в очите си. Нали помните? Говори буквално за Христос. А пък в Откровение, ако не се лъжа, там се говори, че той е утрената звезда. Виждате ли? Така че на петия ден той създава животните с две думи. Дава живот. И животните са в преобраз на църквата. Не случайно Христос казва, моите овце, вижте, животни, моите овце, слушат гласът ми и ме следват. На петия ден е бил денят, нали, след възкресението, Исус им казва, идете в Ерусалим, стойте там, ще приемете сила. И когато дойде Святия Дух на Петдесетницата, е бил моментът, когато църквата се роди. И от тогава, това е било след кръстето, погледнете тук, след кръста, и де факто от петия ден
Бог започна да твори живот. Даже в стиха, когато Бог е създал животните, вие ще видите, просто нямам време да влизам, защото искам набързо да минем. Ще видите, че той им казва, плодете се, умножете се. Плодете се, умножете се. Говори буквално за църквата. Плодете се, умножете се. Разбирате ли? Така че това е бил денят, в когато църквата се роди и започна да се движи от 4000-та година, т.е. след Възкресението на Петдесетница, до ден днешен църквата е в продължение на 2000 години. Затова се нарича епохата на църквата. Шестия ден, вие знаете, че Бог е създал човека на шестия ден. Като завършим със седмия ден, отново ще се върнем на шестия ден, понеже е много важен момент да знаете някои неща. На шестия ден, Бог, когато е създал човека, вие може би си спомняте, когато Бог е казал, когато още в началото в Битие хората започнаха да се развръщават и Господ казва, понеже човека, нали, започна да се грешава, затова, нали, префразирам думите на Господа в тази сфера, затова дните, казва, ще му бъдат 120 години. Хем говори за дни, хем говори за години. С това казва, дните на човека ще бъдат 120 години. И ако реално погледнем, никой в този свят, говоря масово, не живеят 120 години. Тук там е. Разбирате ли? Сега, вярно е, че живеят хора по 120 години, дори има по 130, 140, 150 съм гледал в Ютуб. Но това са хора 10-20 човека. Но говориме масово, никой не живее 120 години. Какво е имал предвид? 120 години, но юбилейни. Ако вземете калкулатор и пишете 120, просто слагате 120 по 50, вие ще видите, че прави точно 6000 години. Ето защо Бог е имал предвид, че дните на човека или краят на човека, или силата на човека, или бунта на човека, или каквото и да направи човека, ще го направи в рамките на 6000 години. А ние сме близо да го направим. Това е близко да се случва. Така че от Адам до Аврам са били точно 2000 години или 40 юбилейни години. От Аврам до раждането на Исус са минали още 40 юбилейни години или други 2000 години. Така че 40 плюс 40 правят 80 юбилейни години. 2000 плюс 2000 правят, нали, 4000 години. Ето защо Исус е родил точно на 4000-та година. 40 юбилейни плюс 40 правят 80. 2000 плюс 2000 правят точно 4000 години. Ето защо Исус се ражда точно на 4000-та година или на четвъртия ден. На петия ден казах ви, това е моментът, когато църквата започва да се умножава и да се движи в продължение вече до ден днешен около 2000 години, но не пълно 2000 години, защото сме на ръба в момента да се изпълняват следващите 40 юбилейни години, т.е. буквално да станат точно 120 юбилейни години, които правят точно 6000 години. Което говори, точно тогава ще се случи ето това, което в момента ви изрисувах, не знам дали се вижда. Това е моментът на граването, за съжаление много хора обаче не го вярват, съжалявам. Друг път ще говорим повече за грабването. Когато грабването стане, започва голямата скръп от 7 години. Виждали ли го това между грабването и идването на второто пришествие? Започват 7 години от голяма скръп. Като свършват 7-те години от голяма скръп, Господ идва с църквата на земята. Това е второто пришествие. Искам да погледнете обаче тук тия двете стрелки, едната, която отива нагоре, грабването, минават 7 години голяма скръп и след това Господ се връща с църквата, второто идване или пришествието на Господа. Всичко това ще се случи, погледнете тук на дъската, в шестия ден или 6000-та година. Всичко това се случва тук.
Разбирате ли ме? Защо? Ето защо ще говоря по-късно, малко повече за шестия ден. Всичко това се случва. Грабването, голямата скръб, всичко се случва тук. Ще ви дам малко бонус. Откровение 13.18. Откровение 13.18, там се говори, че тук е нужно мъдрост, понеже числото на звяра е число на човек. Тоест, свързано е. А числото на човек, кое беше? Шестото число, понеже е роден, или той е създаден. Нали, Адам не е бил роден, той е бил създаден. Човек е бил създаден на шестия ден. Това е числото на човек. И ето защо числото на човек е свързано с числото на звяра. Комбинацията е голяма, ще се смаете. След малко ще говоря, като завършим със седмия ден. Нека да се върна малко назад, преди да започнем със седмия ден. От времето на Даниил в 9 глава, може да го видите, в книгата на Даниил 9 глава, вие ще видите, там Господ изпраща ангел да му покаже бъдещето или нещата, които ще се случват с неговия народ. Точно така се казва. Даниил 70 седмици са определени за твоят народ и за твоят свят град. Кое е народа на Даниил? Не е църквата, а евреите. Кое е святият град на Даниил? Ерусалим. Така че голямата скръб буквално говори, че за него е народ, както и за неговият свят град, който е Ерусалим. Определени са 70 седмици. 70 седмици не са просто седмици. Една седмица означава 7 години. Сега, от времето на Даниил, някъде тук, не знам точно къде е, от времето на Даниил до Исус вече се изпълниха 69 седмици. Само една седмица им трябва на евреите. 69 седмици до раждането на Христос или до Неговото възкресение, буквално в периода, когато Исус е бил на земята, са били направени точно 69 седмици или 483 години. На евреите им трябва още една седмица от 7 години, точно тогава вече правят 70 седмици, които вече правят точно 490 години. Виждате ли? Защо обаче, това е много интересно, защо обаче по времето на Исус те правят 69 седмици? На тях им трябва само още 7 години, за да правят точно 70. Но откакто Исус им каза, домът ви се оставя пуст, Исус ги остави и се обръща към езичниците, към нас, към църквата. Исус до ден днешен се занимава с църквата. Вие ми кажете, в продължение на 2000 години, колко по 7 години са минали и все още те не могат да направят 70 седмици? Което говори ясно, че когато евреите са били в бунт срещу Бога, когато евреите са били в грях, Бог не им е зачитал годините. Защото те реално не са ги живяли. Те са в бунт, те са в грях. Така че вижте, 2000 години от времето на Исус са изминали. Колко по 7 години са изминали и все още не могат да направят 70 седмици? Къде е тази седмица или 7 години, която ще попълни 70 седмици? Ето я, голямата скръб. И точно тогава те правят 490 години. Да ви дам един бонус. Помните ли, когато Петър е казал на Исус, Господи, колко пъти аз трябва да прощавам на брат ми? 7 пъти ли? Той казва, не, 70 пъти по 7 прави точно 490 години. Нещо, което означава, че когато се изпълня, де-факто Исус им подхвърля, Исус му подхвърли на Петър, когато се изпълнят 490 години или 70-те седмици, тогава евреите ще получат пълната си свобода. Защото тук става въпрос за прошка. Нали помните, Исус още на кръста им е простил, като е казал, Отче, прости им. Той им е простил, но трябва сега да си живеят последствията. Ето дори тук хората могат да разберат, че има последствия. Дори да получиш прошка.
Исус им е простил от кръста, помните ли? Тогава защо не се анулира тази скръп от 7 години? Защо не се анулира? Бог прощава, но последствията трябва да си ги платиш. Ето защо Исус е казал на Петър, колко пъти, нали, той пита да прощавам. Исус му казва, не 7 пъти, а 70 по 7. Вземете калкулатор и вие ще видите, че правят точно 490 години. Така че Бог е криел всички тези неща. Така че преповтарям се, на първия ден Адам е живял. На втория ден е живял Ной. На третия ден е живял Авраам, след него Моисей. На четвъртия ден се роди Исус и това е било времето, в който Исус проповядвал и целявал, освобождавал, помагал, умрял и е възкръснал. Ето защо точно тук, между четвърти и пети ден, е била, как да го кажа, била е точката на разделение от старото с новото. Затова с неговото раждане той носи новата ера. От неговото раждане започват вече нещата, дори Бог е променил с неговото раждане календара. Затова като той се родил точно на първата година от новата ера. Разбирате ли? Не случайно, ще ви дам още един бонус като откровение. Нали забелязвате, че Исус се родил на 4000-та година или на четвъртия ден? Помните ли? Сега помните ли една история? Исус отива в гроба на Лазар, а Лазар е бил 4 дни в гроба. Исус му каза, Лазар, излез, стани. Тоест, на четвъртия ден, или до четвъртия ден, или до 4000-та година, света е бил в гроба в лицето на Лазар. Схванахте ли? И де факто, когато Исус е казал на Лазар, излез, той е казал на целия свят, излез. 4 дена в гроба Лазар, Исус му казва, излез. Той не казва просто излез на Лазар. В случая да, но той казва в лицето на Лазар, на четвъртия ден, на целия свят, излез. И вижте какво казва обаче второто слово. Разповийте го. Тоест, всички сме плюели по един или друг начин на този свят, че нищо не става от него, че, нали... Обаче Господ казва, махнете бинтовете или махнете етикетите, които сте му сложили. Защо мислите, че Исус се просълзил на гроба на Лазар за самия Лазар? Той е плакал наистина, защото му е бил приятел и го обичаше Исус Лазар, но зад сълзите на Исус за Лазар, неговите сълзи бяха буквално за целия свят. Битие 2 глава, 2-3 стих. И на седмия ден Бог беше свършил делото, което беше създал. И на седмия ден си почина от цялото дело, което беше създал. И Бог благослови седмия ден и го освети, защото в него си почина от цялото си дело, което Бог беше създал и сътворил. Някъде да виждате, Господа казва, и това беше добро. За втория ден се казва, че никъде не се пише, че Бог видя, че това е добро. Тоест, за втория ден Бог не казва, че е добро, защото много хора умират там. Но за седмия ден също не казва никъде седмия ден това е добро. Защото седмия ден е почивка, тоест повече от добро. Разбирате ли? Номер две. Никъде не се казва за седмия ден и стана вечер, и стана утро, ден седми. За другите дни го казва. Но на седмия ден никъде не казва и стана вечер, и стана утро. Вечер, вечерта е свързана с тъмнина. Тоест, на седмия ден мрак няма да има. Тъмнина няма да има. Защото Той е Слънцето на правдата. Затова обърнете внимание още едно нещо, което никъде не се казва за всички останали дни. И Бог благослови седмия ден и го освети. Нито един друг ден Той не е благословил. Той благославя хората, благославя животните, но за деня никъде не се казва, че друг ден Той е благословил, както седмия ден.
И Бог благослови седмия ден и го освети. Нито един ден не е осветен, освен седмия ден. И нито един ден, друг ден, от първи до шести, той не е благословил. Благословил е седмия ден. Осветил е седмия ден. Защо ли? Понеже това е почивката. Не почивка просто от умора. Бог не си е починал на седмия ден, защото се умори. Бог е починал на седмия ден, защото завърши делото. Разбирате ли? Това е много важно да го знаете. И седмия ден е ден на почивка от 1000 години. Тоест, седмия ден е денят на Божието царство. Когато Исус се роди преди 2000 години и започна да проповяда, той е казал: покайте се, понеже наблизи Божието царство. Помните ли? Ако аз гоня демоните чрез Божият пръст, на други места, чрез Божия дух, то Божието царство е дошло до вас. Той е говорил всъщност точно именно за това царство. Но проблемът на евреите е било в следният фокус или проблем, бих казал, че те са искали това царство, но без да почитат царя на това царство. Дори преди Исус да замине, помните ли, учениците идват и го питат: Господи, кога ще възстановиш царството на Израел? Сега ли? Или? Те се интересуваха всички от царството, защото искаха да бъдат народ, нация, както всички останали. Затова те са се интересували от това царство, но са отхвърли царя на това царство. По-късно Исус казва: затова се взима това царство от вас и ще се даде на народ, който не е народ. Говори за нас. Така че, ако сте чували Исус да проповяда за Божието царство, говори именно за това. Павел говори за Божието царство. Сега, между другото, Павел говори за Божието царство в тази насока, че Божието царство не е ядене и пиене, а правда, мир, радост за Святия Дух, нали? И че Божието царство е в нас, нали? Да, наистина Божието царство е в нас, но ще дойде ден, когато ние ще бъдем в това царство. Сега той е в нас, а после ние ще бъдем в него. Какъв уникален Бог? Какво ще кажете? Какъв уникален Бог само? Погледнете. Нали знаете, че Исус е последният Адам? Знаете за първият Адам? Първият Адам се провали. Първият Адам направи големи грешки. Обърнете внимание, че последният Адам възстановява всичко това, което Адам е разрушил. Всичко абсолютно. Мога да ви дам много примери. Например, Адам се проваля от дърво. Исус идва по-късно, 4000 години по-късно от Адам и възстановява света на дърво. Помните, нали? Адам се проваля, като обвинява Бог и жена си. Жената, която ти ми даде. Разбираш ли? За падението и за грешката си другите са виновни. Исус идва 4000 години по-късно и казва на баща си: отче, прости им, те не знаят какво вършат. С две думи, това, което Исус направи на кръста, беше моментът на Адам той да го направи. Когато Бог дойде при него и каза: Адам, какво направи? Бог е очакал от Адам да каже: Господи, аз съм виновен, поемам отговорността, но той обвини. Ето защо Адам, това, което не е могъл да направи, Исус като последният Адам възстанови това. Помните ли, че Едемската градина Адам я поквари? Помните, нали? С беззаконието си, с греха. И какво се казва? Че той се е скрил за дърво и си е сложил препаски. Направиха си по свой начин спасение. Господ обаче маха тези неща и се казва, че ги облече с кожа. Но откъде е взе той тази кожа? За да вземе тази кожа, това означава, че е заклал агне. Още в Едемската градина той е заклал агне като символ или преобраз на бъдещето агне. Разбирате ли? Сега, помните ли Исус, когато се моли в Гециманска градина, кажете градина. Отново градина. А Адам се провали в градина. Исус се моли в градина. Първият Адам никой не се е молил в градината. Последният Адам се е молил в градината. И потъна Исус
се пробръща от големи капки кръв и падаха на земята. И целяваше градината, която Адам оскверни. Разбирате ли? Уникален Господ Бог. Всичко това, което е направил. Сега, нали знаете, че Петър казва един ден за Господа са 1000 години, 1000 години като един ден, нали? Адам не е могъл да живее цели 1000 години, умрял е на 930, помните? Де факто, първият Адам не е могъл да си скара денят от 1000 години, нали? Но последният Адам ще дойде и ще живее своите 1000 години цял ден с нас. Кой ще кажете? Когато евреите отхвърляха Исус, Исус не ги отхвърлил. Те отхвърляха Исус, а Исус не ги отхвърли. Забравете за тази теза, ако сте чували от проповедници, че Бог е отхвърлил Израел и се обърнал към нас, езичниците, църквата. Бог е паузирал Израел и се обърнал към нас, църквата. Той не е отхвърлил първородния си. Вие бихте ли отхвърлили първия си син заради втория? Първия син или първия плод или евреите или Израел са отхвърлили Исус. Но Исус ги е паузирал, не ги е отхвърлил. Те са го отхвърлили. И затова той се обръща към църквата. Тоест към езичниците и прави от този народ църква. Искам да ви чета Осия 6 глава 1 и 2 стих. Там се казва, елате и нека да се върнем при Господа, защото Той разкъса и Той ще ни цели. Той удари и Той ще ни превърже. След 2 дни ще ни съживи и на третия ден ще ни издигне и ще живеем пред Него. Чуйте ме. Елате и нека да се върнем при Господа. Кой го казва това? Тези, които отхвърлиха Господа. Именно евреите. Елате да се върнем при Господа. Кога обаче? Виж, след 2 дни ще ни съживи. Нали помните, един ден на Господа са 1000 години. А 2 дена колко са? Значи след 2 дена, значи трябва да мине периодът на църквата. Грабването и тогава е времето на евреите. Схванахте ли? След 2 дена ще ни съживи. Тоест, евреите ще започват да се връщат към Господа. И знаеш ли в какво време? В голяма скръб. Докато бягат, ще започват да вярват. След 2 дни ще ни съживи. И на третият ще ни издигне. И ще живеем пред Него. Същност, евреи, които ще приемат Христос в голямата скръб, ще бъдат с църквата в 1000-годишното царство. Тоест, евреите, които не приемат белега, ще трябва да губят обаче живота си. Част от тях ще изгубят живота си, като няма да приемат белега. Тоест, ще трябва да ги убиват. Но ще има хора от евреите, които ще бягат по планините. Ще бъдат скрити в пещери в областта на Петра. Много американци мисионери са отишли в Петра и са сложили в пещерите. Знаете ли каква е тази пещера? Там е бил направен филма Индиана Джонс и храмът на обречените. В същата пещера. На това място са сложили много библии. Когато евреите дое време да бягат там, да се крият, да отидат, да отварят и да знаят какво да правят, да знаят изобщо къде се намират. Ще бъдат скрити 3 години и половина. Тоест последните 3 години и половина, защото 7 години ще има голяма скръб. Сега, когато започне грабването, представи си, че някой от вас кара самолет, някой от вас кара влак, някой от вас кара кола и возиш някакви пътници, таксиметро шофьор си. Обаче Господ те грабва, понеже си новороден, приел се Христос, служиш на Господа, следваш Господа и изведнъж колата вече без шофьор, самолета без пилот, обаче имаш клиенти, които не вярват в Бога и представяш ли си какъв хаос изведнъж ще дойде в целия свят. Катастрофа. И точно тогава ще се появи Антихрист като човека, който ще прави всичко. И наистина ще го прави. Точно за 3 години и половина, т.е. той ще подпише договор с много велики личности и в центъра ще бъде Израел. Ще включва 7 години мир
Не случайно, ако забелязвате, няма правителство, което да не се е провалил, без значение коя държава. С две думи, кара хората да не се доверяват на правителството, защото когато дойде той и прави това, което ще направи, те да кажат следното, което е пророкувано. Най-после мир, мир и безопасност, и точно тогава ще ги удари внезапно погубление. Тоест, той ще дойде точно като добрият. Даже Исус го е цитирал на евреите. Вика, аз дойдох в името на баща ми и вие не ме приемате. Но някой ще дойде в неговото име и вие лесно ще го приемете. Говори за Антихрист. И между другото, евреите все още чакат Месия. А той вече е дошъл. Просто не го разпознаха. Ето ще е много важно да разпознаете сезоните, времената, в които живеете. Пропуснеш ли сезона? Край! Понеже се беше говорило много на тая тема за Антихрист, с две думи, Антихрист, освен че нали, го определяме като мисюманския дух, всъщност ще бъде и човек в плът, така ли да го разбирам? Антихрист първо е дух, даже той е започнал да действа в света още по времето на Йоан. Той даже пише, духът му е тук, той действа. Но той ще се яви и като човек, т.е. духът на Антихрист. Какво е Антихрист? Антихрист означава против Христос. И той ще се яви като човек, но той ще се яви като добрия. Когато стане хаос и бъркотията в света, той ще възстанови всичко. И вярвам, че ще направи нещо от този сорт. Като ще изчезнат масово милиони хора, ще се задават въпроси, интервюта, журналисти и телевизии ще гърмят. Ще бъде следното. Вижте сега, сигурно някой ги е отвлякал и ние не знаеме. Затова, за да можем да ви предпазим, да ви сложим тези чипове, защото ако евентуално ви взимат, да знаем къде се намирате, да ходим да ви освободим. И това, аз вярвам, че това ще направи. Много тарикатската ще постъпи и ще донесе голямо възстановяване по целия свят за 3 години и половина. Защо казвам 3 години и половина? Понеже договорът ще бъде от 7, но първите 3 години и половина той ще бъде ангел. Добрият човек. Много добър. Всъщност, човека винаги се е излъгал в доброто. Още в началото. Ева видя, че дървото е желателно, понеже първо се наричаше това дърво добро, но злото винаги се е криело за доброто, до ден днешен. Затова обърнете внимание и вие ще видите, че доброто се опитва да замести Бог, да му отнеме трона. Вижте, Люцифер на небето се е опитал буквално да му отнеме трона. Но Люцифер днес като дявол се опитва да махне Бог от трона му в името на доброто. Затова нямам нищо против да правите добро. Но ако това добро е далеч от Бога и, не е, и доброто е направено без Бога, е голямо зло пред Бога. Точно това добро. Разбирате ли? Така че той ще дойде като добрия. И между другото аз направих изследване. Когато Лот, ангелите го изкараха от Содом. Ангелите или Бог чрез ангелите му казват, бягай Лот за живота си, помните ли? Лот е в преобраз на Израел. Лот е бягал за живота си. Евреите също ще го направят. Лот и Аврам буквално може да видиш два различни народа, въпреки че са били братовчеди, рода, но говоря ви като преобраз. Авраам като църквата, който е вярвал и следвал Господа, Лот, който нито се е молил, нито се интересува от Бога, идва време да бяга за живота си. Ной, който е живял на втория ден, повярва на Господа и е бил проповедник, между другото, продължение на 100 години е проповядвал, докато е правил ковчега и хората му се подигравали. Абе, къде е тая вода, бе? Няма дъжд, няма нищо, виж какво слънце, кораб си правиш, нали? Подиграваха се с него, както днес се подиграват на църквата. Но Библията казва, когато Бог му каза, влез ти твоя дом в ковчега, и Библията казва, че Бог затвори вратата. А в Откровение се казва, че
Той затваря и никой не може да отваря. Ако Бог беше оставил Ной да затвори вратата, това означава, че лесно се затваря. Но щом Бог затвори вратата, е много трудно отваряема, защото Бог затваря. Нали знаете? Защото аз съм сигурен, когато започнаха да викат, аз съм сигурен, че дойдоха негови познати хора, негова рода, негови близки, и той сигурно отвътре се съкрушава, обаче не може да отвори, понеже Словото казва, той затваря и никой не отваря. Не е ли същото и когато девиците идват, чукат и вратата се затвори и казва, не ви познавам. Ето защо Откровение 4 глава. Йоан казва, и видях отворена врата. Кой е вратата? Исус казва, аз съм вратата. Чувате ли ме? Исус казва, аз съм вратата. Еврейската азбука е буква, число и картина. Числото 4, според еврейската азбука, е отворена врата. И когато Йоан вижда, той вижда отворена врата. Всъщност не е видял просто отворена врата, видя Исус отворен за църквата си в лицето на Йоан. И видял числото 4. Случайно ли е 4 глава на Откровение? Не го вярвам. Всичко това е кодирано и преобразно и символично. Лот е бил в пещерата с дъщерите си в същата пещера, в същият район, където евреите ще бягат по-късно през голямата скръб. Вие ми кажете, че е случайно. Ной е в преобраз на църквата. Влез ти и твоя дом. С това Исус казва, ако повярваш, ще се спасиш. Ти и твоя дом. С две думи, Бог гледа цялото семейство, не гледа само тебе. С две думи, картината на Ной е картина на църквата, че Бог ще грабне цялата си църква. Нито един човек от църквата няма да остане. Но Словото прави разлика, както и аз правя разлика, между църква на Божни вярващи християни. Християни много, Христови малко. Вярващи много, всякакви. Ни вярват в Слънцето, нищо, че са уж християни, други в... Разбирате ли ме за какво говоря? Но църквата в лицето на този пасаж, където Исус каза, моите овце слушат гласа ми, аз ги познавам и те ме следват. Не задават въпроси, не роптаят. Те са готови да следват Господа на всяка цена. Е, това е църквата. Така че вие виждате ли, че семейството на Ной, всички се спасяват. Видяхте ли го? Това е картината, че цялата църква, новородената, посветената църква на Господа, ще бъде с Господа. Я да видим сега Лот, който е преобраз на евреите, Израел. Дали целият Израел ще се спаси? Не е вярно. Остатъка, Словото казва. Остатъка. В един стих Павел казва, и така целият Израел ще се спаси. Това не е баш така, защото той има предвид целият Израел, т.е. целият остатък от Израел. Защото много стихове има, ще ви ги докажа, ако искате, че остатъка от Израел ще бъде спасен. Защо? Понеже Лот, семейството му е спасено, разпарчосано. Не цялото семейство на Лот се е спасил. Жена му става стълб от сол и той спи с дъщерите си. Що за семейство? Макар че учени говорят, че той имал 10-членно семейство. Затова Аврам, като се моли на Бога да покаже милост за Лот, Аврам стига до числото 10, като казва, ако има 10 праведника, ще унищожиш ли града? Той казва не, защото той е знаел, че семейство на Лот бяха 10-членно семейство. Тогава, какво ние виждаме? Лот, жена му, двете му дъщери, айде двата му зета 6. Къде са още 4 човека? Учени казват, че синовете му там са станали гелове. Оказва се, че 10 праведника може да спасяват живота на един град. Помислете малко. 10 праведника, който говори, че дали ще е квартал, дали ще е село, дали ще е град, трябва да благодарят на праведните, че градовете съществуват заради праведници.
Бог ми е свидетел. Ето, не го ли виждате? Ако има 10 праведника, няма да го унищожа. Само, че не са били 10. Нещо се е случило, учени казват, с синовете му. И между другото, хората, които са живяли в Содом и Гомор, знаете ли от кое поколение идват? От поколението на Ной. От сина, който погледна голотата на баща си. Затова Содом е развратен.